защо вътре го... ако се чудите, защо има дупка по средата, тя е от лека хартия и това, което е като пълнеж, е течност и май много запалима, но мирише хубаво. Като Queens. Да. Значи явно като духате, нали? И то вътре в самия вейп има някакъв огън и то те са го направили това да е много запалимо. И също знаеш какво, Боби? Аз се сетих, че това знаеш ли какво? Ето той сега се го изважда, ако може. Всъщност това е восък, знаеш ли? Аз се сетих. И ти така като... защото имаме една лава лампа и това е същото, разбрах, това е восък и то като го запалва, то се разтопява, разбираш ли? То е течно. Въпросът е, че те са го направили да е запалимо за няколко секунди, някъде за няколко секунди, там някъде или... Да. И сега Боби, мисля, че ще успее да извади едната част да ви покаже, ето. Почти успя, защото той я беше извадил, ама... Той, нали, пак е сложил. Я използвай тая моята пръчка или тая. Не, тая пръчка е прекалено голяма, замислям. Някаква малка пръчка. Тази много тънка пък. Ето там има, виж. Ще го напухвам и ще го изпада ето. Искаш ли малко си щупиш от моята пръчка? Щупиш от моята пръчка? Не, да щупа направо. Щупи го да? Щупвам. Добре, просто го фърли и точно се изваря. Фърляй го, айде бобката. Айде. Айде да го вземем. И се абонирайте за канала веднага. Оуй! Чакай, интровата. Оу май! Нека да покажа на зрителите. Всъщност то е било една част, а тук вижте вътре има някаква поричка. Това е във вейпа, брат. И ето тук има някаква. Друго има ли освен това? Какво е това? Я го изведи. Всичко това го има във вейпа. Да, това е запалимо. Ето това е запалимо тук червеното. И ти като духаш го за... Хора, вижте какво е! Елате бързо! Добре, те не чу. Съжалявам. Това всичкото е във вейп. Това падна, Бобка. И сега ще го махна това. Ужас. Какво? Ужас. Какво? Има още части вътре. Има още части, хора. И не забравяйте да лайкнете и да се абонирате. Чугам се да се абонират. Това е батерия. Не дей. Повече не може. Ще покажеш на родителите ти или да не ти скарат? Не покажеш. Това ще го покажа това видеоклипче на майка ми. Това е отвратително и много опасно. С вейпа не правете така и кажете на родителите, ако имате такова, да не го пушат, защото могат да умрат от това. Да. И от много цигари. Да, така че... Да, си вземам урок. Боби, какво ще кажеш за вейпа? Когато разбра какви неща има вътре в него, какво искаш да кажеш? Впечатлен ли си? Гадно ли че? Какво ще кажеш? Ужасно ми е за тези, които го пушат. Да. Не дей, това е запалима батерия, брат. Ако я фърлиш, ще се запали. Добре, вече мога да кажа. Това е вейп. Довиждане. Не разберете да се абонирате и да се лайкнете и да знаете никога не пушете, особено вейп. И чао, хора!